Погледай, мислиш ли измъзна? Добре, ма тя не може да дойде. Венцо! Casa jedna bliżna, oczy weselna, za swoboda, za spotka i za krok. Niech będę Тоз, който падне, бой за свобода, той не умира!
trči smeci za vodica i skoči stara majka na visoki plačana, a prša se zapata kako vilja crna bajra, bajra se same prema sredo mači, sredo žija i stojaka se mene pregratite na dođina kako vilja dođe ide nedovo popi olive redio mači me iskoči i ne nas kroz posači. Tu je Vojta Govenica i družina Zagarbiaka, Zagarbiaka, pa zapjaka, a Tjarace si razgana, da lučinja pregana, osazeće se sabuni i stojaki basta stari, to България се освободила от турско робство, не от глобалното затопляне, както говорят тези папагали, които днес управляват България. От турско робство, от зловещо, геноцидно робство, ние излязохме от мрака на 3 март 1878 година с идеала за Сан-Стефанска България. Днес това продължава да бъде идеал. Днес това е идеал за всички патриоти. Ние днес трябва да освободим България от новите колонизатори. И това е нашата нова програма. Програмата на АТАКА! Нашата земя хубава. За чест и воля да масти добро направо. Лошият с ножа понава, пък ще си викна песента. Ей, как би царем ръщала, българска майка юнашка, как би Божи ранила нашата земя.
Gardite mi po gardite, ne vraćam sa zil. Tači vojna za mene posveta, ja vam za cele život. Se dočakam, a ja gardite, moja u nas vaš život. Svetu promete naredite mi, i sličan Božja traži medavec. Napadna bitka da se šest, napadna bitka da se šest. I neka tangana duha krivi, ne iskam počesti i vlast. Ne iskam počesti i vlast. Na meni stiga samo napadna traja bitka šest. Teško da se provesti kopati, ja poplavio vi. Da se poljata preplašite vodi, sviri na meno oči. Meča i stegnja, mojta desnica, konja prepuškao galop. Ramo do ramo, vatna revica, s mene je moja narod. Nekada teško ima stegaža, junaka tego prometa, ali sam dumam i dumam. Hej, kako ide carina štala, bogatska majka junaška, kako je gradila naša ta zemlja. Carina štala, bogatska majka, kakvi moći je gradila, naša ta zemlja umava. Hej, kakvi ne carina štala, bogatska majka, junaška, kakvi moći je gradila, naša ta zemlja umava. Честит празник, господин Сидоров!
достатъчно бройки да управляват България. И извършиха нещо подло и долно. Купиха си от Атака. В Атака се намериха предатели. Намериха се предатели, които сега не са сред нас. Покрили са се. Срам ме е, че такива хора влязоха в парламента. Искам да ви кажа, че той е единственият човек, който попита в парламента министър Аню Ангелов къде е българската армия 134 години след освобождение. Той беше човека, който попита Ангелов как 134 години след освобождението българската държава позволява на турски изтребители да летят свободно над българска територия. Брати българи, Венци Лаков само преди няколко дни навърши 50 години. Да му пожелаем всички да продължава да се бори за това, което се бори. Нека да извикаме гръмко създателя на партия Атака и основоположника на идеите на Атака. Болен! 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 Браво, Мишо! Скъпи съратници, братя българи, едно време с предателите са се разправили много просто. Куршум и толкова. Така казваше Левски. Добрите стари времена, истински времена, мъжки времена. За съжаление, днес не са такива. За съжаление, днес се управляват такива, за които не можеш да кажеш дали са мъже, жени или хермафродити, както каза гениалният Ботев. За съжаление, днес медиите в България провъзгласяват предателите за герои, хомосексуалистите за мъже, интелектуални лидери и всички тези, на които трябва да се изплюеш, за такива, които трябва да тачиш. Обърната е представата за това, кое е ценно, за това, кое е долно и подло. Но ние знаем, защото има нещо по-силно от парите и властта. И то се нарича духа, енергията, душата на България, която ни обединява всички нас. И аз я усещам сега. Вашата енергия е обща енергия, с която ние ще преодолеем ударите, предателствата, подлостта и всичко това, което могат да измислят само ниски, долнопробни същества. Те не могат повече. Не. Това им е върха. Ние можем повече. Да. Ние можем да ги прескочим като изпражнение на пътя и да продължим напред, защото знаем, че носим истината в себе си, защото знаем, че нашето дело е право дело. Скъпи съратници, брати и сестри българи, днес е слънчев ден и Бог е с нас, защото празнуваме освобождението на България от турски гнет, от геноцид, от опит да бъде заличена българската народност, опит, за който ние и единствено ние в парламента и извън парламента искаме да се признае геноцида над българите по време на Османската империя. В парламента обаче мнозинството се състои от национални нихилисти, гербери и техните сатирити в момента, тези, които се продадоха. Те не искат да гласуват това решение. Тук е необходим обществен натиск. Тук е необходимо всяка медия, всеки, който се чувства българин, да въздейства, да им казва където ги срещне, където дават пресконференции, където някъде ги видите в публичното пространство, да им кажете, че това е техен дълг, да гласуват проекто решението на Атака, да се признае 17 май за ден на геноцида над българите по време на османското робство, избиваните българи, потурчваните българи, кръвния данък,
Всичко това е един геноцид, който мачкаше българската народност и българския генофонд векове наред. Ние няма да сме хора, ако не го признаем. И аз се питам, какви хора са тези от ГЕРБ, които натискат копченцето въздържал се? Срам и позор! От какво се въздържаш, господин Борисов, госпожо Фидосова, Велчев, Цачева и всички вие? От какво се въздържате? Да се наречете българи? Да признаете кървата история на своя народ ли? Да се поклоните пред християнските мъченици на своя народ ли? Да признаете, че са били избивани хиляди българи през тези векове и днес нацията ни щеше да бъде няколко десетки милиона да наброява, ако не беше този геноцид. Това ли се въздържате да признаете? Срам и позор за тези уж народни представители от ГЕРБ, които се въздържат да решат да натиснат копчето за. Срам и позор! Ние ще внасяме пак това предложение и ще очакваме от тях да заговори нещо съвестта им, нещо българско в тях да заговори и да вземат правилното решение. Това е смисъла. Когато някой ме пита, добре, какво правите там в парламента? Това правим. Показваме им пътя. Караме ги да се чувстват неудобно за това, че предават националните интереси. Ако не сме ние, ако не е Атака, кой ще им го каже? Те живеят в един затворен свят. Те живеят в един изолиран свят и вече дори се изолират и от медиите, които са им неудобни. Пускат само удобните. Те се изолират от вас, от българския народ. Не искат да разговарят с него. Ходят с охрани, с джипове и са недостъпни до народа. Министър-председателя на България не може да го срещнете така, както аз се разхождам всеки ден по улиците и десетки хора идват да ми стиснат ръка и да ми кажат нещо. Не могат да стигнат до него. Не могат да стигнат до Цачева, до президента. Няма как. Тези хора не живеят с болките на своя народ. Затова е нужна Атака. Затова колкото и предатели да има хора, които стоят здраво. Има хора, които ще ги срещат и ще им кажат в лицето: вие извършихте грешка. Така както вчера им казах от парламентарната трибуна. Вие направихте грешка, че подписахте Европакта без никаква критика, без никакво опониране, без никаква защита на националния интерес. Вчера в Брюксел министър-председателя Борисов го подписа с две ръце. Защо? Кому е необходимо? Ние се лишаваме от национален суверенитет. Ние вече сме длъжни всеки един годишен бюджет да го представяме в Брюксел и ако там го одобри брюкселският чиновник, той тогава да влезе тук и да бъде изпълняван. За какво е правителството тогава? За какво е националният парламент тогава? За какво са изборите? Има ли демокрация тогава? Не! Това им го казвам в очите, така както им казах в очите. Вземете се в ръце. Още 2010 година. Знам, много от вас ще кажат: Атака даваше подкрепа на ГЕРБ. Да, ГЕРБ заяви намерение да спазва националните интереси. Как можеш да разбереш, че те ще изкриват пътя? Ние им дадохме шанс, но когато видяхме, че не го правят, посочихме истината, казахме истината и веднага получихме удар. Така е. Когато водиш битка, получаваш удари. Аз не се плаша от това. Аз не се жаля от това. Никога не ме чуете да се ожаля. Защо ме бият сега? Защото съм в битка. Когато си в битка, получаваш удари. И ти нанасяш удари. Ние сме в битка за България, скъпи приятели, скъпи съратници, вие го знаете всеки ден, всеки час. В тази битка нашата функция на тези, които сме тук в Народното събрание, е да не изкривяваме принципа на българизма и да не предаваме гласовете на избирателите така, както ги предадоха тези предатели, които моите колеги ги посочиха преди малко. Аз няма да им повтарям имената. Тези имена вече са покрити със срам и те изтичат в канализацията на историята. Аз ще говоря за това, което предстои да направим.
Аз ще говоря за това, което ние трябва да дадем като тласък на България. И то е един нов модел на управление. Защото този модел, колониалният модел, се провали. Глобализма се провали. Неолиберализма се провали. Световната финансова криза показа ясно, че този модел на капитализъм, аз го наричам турбокапитализъм, който беше наложен от 80-те години, се провали. Пазарният фундаментализъм, който беше наложен от САЩ и се прилагаше и в Европа, доказа своята несъстоятелност. В резултат на този пазарен фундаментализъм в България бяха приватизирани всички икономически активи, всички мощности, които работеха и даваха поминък, даваха продукт. Те бяха декапитализирани, те бяха разорени и приватизирани за жълти стотинки. Днес такива, които оформят световната икономическа мисъл, световни икономисти, признават, че това е било грешка. Грешка отново на наш гърб. Грешка отново на гърба на изстрадания български народ. Ние не искаме повече да понасяме на гърба си грешките или по-точно експериментите, които искат световните олигарси да прилагат върху България. Защото, уважаеми братя и сестри българи, каква е разликата от 1878 година, когато така наречените велики сили, аз ги наричам подли и двулики сили, нарязаха България като баница на 5 парчета. На едно от тях дадоха що годе автономия, на другите дадоха отново нова фаза на робството. Кои бяха тези, които го направиха? Кои бяха тези, които на практика провалиха, анулираха резултата от руско-турската освободителна война? Резултата от усилията и жертвите на Русия, която първа каза: ние трябва да освободим нашите братя християни. Защото днес има много спекулации. Има най-различни папагали, политолози и тълкователи, които казват, че Русия няма никакъв принос за освобождението на България. Ние сме български националисти, но ние знаем на кого да отдадем благодарност и кого да посочим като враг и рушител на България. На Русия винаги ще имаме чувство за благодарност, защото когато обявява войната на 24 април 1877 година, император на Русия, цар освободител Александър II казва: християните на Балканите са под гнет, ние отиваме да ги освободим. Главнокомандващия на руската армия, великият княз Николай, казва в своето обращение към войската: офицери, унтер-офицери и солдати на армията, на която аз съм водач, ние ратуваме не за победа, а да защитаваме нашите християнски братя, да защитаваме християнската вяра. Търпението ни се изчерпа. Ние имаме царската дума и тя е последна. Войната е обявена. Напред нашата кауза е свята. С нами Бог! Това са думите, с които главнокомандващия на православната руска армия е казал напред за освобождението на християнските братя. Не за завоюването на нови земи, а за освобождението на християните. Исторически велики думи на една велика нация, която отива да освободи друга велика православна нация. Ние това не трябва да го изкривяваме и вечно да отдаваме своята почет на руската корона, на руското православие, което каза: християнската вяра трябва да бъде защитавана с бой, с война, с кръв. Защото иначе мюсюлманина, агарянина ще затрие всички християни. Какво правиха тогава така наречените велики сили? Какво правиха тези
които бяха дядовци, прадядовци на днешните Барозо, Ромпой, Саркози и Меркел. Какво правиха те? Англия, Великобритания, Австро-Унгария, Германия, Франция. Ами те даваха своята помощ на Турция. Те защитаваха Османската империя. Те заплашваха Русия, че ако влезе Цариград, ще срещне английски войски. Те искаха целостта на Турция и добавъчния геноцид на българите. Тях българите не ги интересуваха. Те се водиха християни, но в тях нямаше нищо християнско. Те защитаваха геноцида, който султана оказваше над българското население. Когато през 60-те и 70-те години българите дигаха въстания, въстания се дигаха също и в други балкански християнски страни, тогава английският посланик в Камарата на лордовете казва, че тези приказки за жертви на българи и на християни били пресилени, нямало такова нещо. Винаги политиката на Великобритания била да защитава целостта на безчовечната, на антихуманната, на огнетителната, на антихристиянската Османска империя. Кой е християнин и кой не. И това го е подкрепила и Франция, и Германия, и Австро-Унгария. Кой накъса България на части в Берлин? Кой сложи кръст на Сан-Стефанския идеал за обединението на българите в тяхното етническо пространство, в тяхното верско пространство? Англия, Великобритания, лорд Дизраели, за който Вазов написа този жит нещастен. Лорд Солсбъри, външния министър на Великобритания, който водеше антибългарска политика и всячески работеше срещу интересите на България. Нима сега не е същото, скъпи брата и сестри? Нима сега така наречения Евросъюз има пред себе си интересите на България, когато говори за новия Европакт? Нищо подобно. Нима тези същите западни сили, които ни загробиха преди 134 години, нима те обелиха дума, когато през 20 годишния преход в България ставаше една криминална приватизация? Нима някой от тях се намеси и каза: стига толкова ограбване на българския народ? Нима някой каза нещо по отношение на мафиотското приватизиране и заграбване? Нима някой каза нещо, когато виждаше, че една държава е опустошавана като от скакалци? Нима някой каза: спрете приватизацията? Не! Те казваха: по-ускорено, по-бързо, завършвайте бързо и приватизацията. Те казваха: давайте още с по-усилени темпове, намалявайте държавата, по-малко държава, по-малко държава, никак държава, нула държава. Това беше техния призив. Те не се загрижиха за това как живеят българските граждани, българските пенсионери. Те и днес не ги е грижа как живеят българите с 136 лева пенсия и 270 лева минимална заплата. Нима сте чули някога пред президента на Европейския съюз да каже как българските пенсионери живеят с такива доходи? По този въпрос трябва да се помисли. Не. Да сте чули председателя на Еврокомисията Барозо, той беше в България, да дойде да попита как живее българския пенсионер с 136, с 68 евро месечно. Когато им кажеш в очите на западните представители, те са идвали тук и аз съм им казал: вие знаете ли, че българският пенсионер живее с 68 евро? Той казва: на ден ли? Не, на месец! На месец! Как може да повярва сития на гладния? Как може еврокомисара с 20 000 евро на месец да се загрижи да го заболи за този, който взима 68 евро? Няма как. Те са други хора. Те са измити мозъци. Те никога няма да имат грижа
за добруването на българския народ. Единствено ние можем да имаме грижа за добруването на собствения си народ. И то ние даваме примера за това, българските националисти, защото в България има много партии, има много претендиращи да бъдат партии, но Атака единствено казва какво трябва да се направи. Атака единствено казва: Евросъюза заприлича на пирамида, която вече работи срещу националните интереси на държавите. Това е вредно. Пред нас стои въпроса: трябва ли въобще да бъдем член на Евросъюза? На такъв Евросъюз, който се грижи само за своята олигархия и не за народите на Европа. Пред нас стои народа: трябва ли да одобряваме безкритично всяка директива? Трябва ли да продължаваме да бъдем спонсор на Европейския съюз? Защото, братя и сестри българи, запомнете добре, ние, бедна България, на дъното на класацията на Евросъюза, продължаваме да спонсорираме богатите държави на Евросъюза, плащайки повече, отколкото получаваме. Зададохме този въпрос в парламента. Дянков, разбира се, излъга. Но този брат Пит с очила, за него лъжата е втора природа. Затова, каквото и да каже, ако каже добър ден, погледнете небето. Истината е, че това, което България получава като еврофондове и това, което дава като вноска за членство и други давания и такси, е с минус за нашата родина. Минус. Каква е причината и логиката тогава да отиваме из две ръце да подписваме всичко? Защо министър-председател на България Борисов тича и казва с две ръце: ще подпиша каквото се иска от мен? Защо? Нима не е българин? Нима не носи българско сърце? Нима не си задава въпроса как ще живее народа му? Нима не си задава въпроса, че този Европакт, в който ни вкарват, лишава България от суверенитет? Ние представяме да бъдем държава, ние сме територия, ние ставаме провинция, ние си губим достоинството. Достоинството не е празна дума. Честта и достоинството не са празни думи, макар че направиха много в днешно време и медии, и манипулатори, и всякакви нихилисти да не обяснят, че вече чест и достоинство няма, че всичко е една пазарна вакханалия, че всичко е едно парадно хомосексуално шоу и че ние всички сме ничии граждани на планетата. Не! Ние сме българи и до края на живота си, до последния си дъх ще бъдем българи. Ние можем да имаме търговски, културни, дипломатически отношения с всички държави, но ние си оставаме българи, така както французина е французин, така както италянец е италянец, така както те държат на своето национално идентично име. Европа на отечествата, казва Атака, а не нова Римска империя, а не нов Съветски съюз, какъвто сега стана. Къде отива Борисов? В новия Съветски съюз? Не искаме такъв съюз. Не искаме равнопоставеност. Не искаме най-старата европейска държава. Най-старата национална държава в Европа се казва България! България! Тази държава съществува не от 1300, от хиляди години. Ние сме по тези земи от няколко хиляди години. Ние сме най-старата цивилизация в Европа и в света. Запомнете го, братя и сестри българи. Трако-българската цивилизация, на която ние сме преки наследници, вече доказано с ДНК експертизи, е преди еврейската, шумерската и египетската. Ние сме наследници на най-старата цивилизация, която днес е под цензура, за която днес не се говори, за която днес в учебниците и енциклопедиите не пише нищо. И нашата кауза, нашата цел е да вкараме в учебниците по история истината за произхода на българите. Хилядолетния генезис на българския народ
който е живял по тези земи и преди 7000 години и никой не може да претендира за господство над тях, освен единствено и само ние, българите! България! Много империи са се опитвали да ни завладеят. Завладявали са ни, проливали са кръв, тъпкали са ни. Империите си отидоха, изтекоха в канала на историята. България остана, защото България ще надживее всички, защото тя е вечна, защото тя има душа. И тази душа сега е над нас. И тази душа и тази сила отгоре ни помага. Затова, скъпи братя и сестри, колкото и тежък да е живота ви, колкото и лоши думи да ви казват хора около вас, вярвайте, че вие сте по-силни от тях, защото ние имаме истинска цел, защото ние истински обединяваме нашата енергия и защото ние знаем какво искаме. Свободна и суверенна България. България, в която българина е стопанин в своята държава, а не роб, а не икономически роб, както е сега. Днес, 134 години след освобождението от турски гнет, от турско иго, от турско робство, свободни ли сме ние българите? Не! На думи, на хартия, на книга да, на практика не. Защо? Защото нямаме собствената инициатива да се развиваме в нашата родина. Какво беше казал гениалният ни национален поет и герой, националиста Ботев? Дайте на този народ възможност да се развива, не му пречете и ще видите на какви чудеса е способен той. Ще видите какво може, защото той може много да направи, но винаги е тъпкан, винаги върху него има тежък похлопак на наши и чужди гости, на тези, които го тъпчат и не му дават да си поеме дъх. И той започва да живее с чувството, че така е нормално, че е нормално да бъдем най-бедните в Европа, че е нормално да няма демокрация, че е нормално изборите да се фалшифицират, че е нормално да ни управляват хора, които не знаят какво значи българска национална история и интерес. Да ни управляват хора, които не знаят мъж ли са, жена ли са, хермафродит ли са. Да слагат за президенти хора, които не знаят защо са там, начало на българската държава. До там докараха измъчения български народ. И тази лъжа, тази промивка на мозъка щеше да мине, ако не бяхме ние. Ако нямаше един като мен, като теб, като теб, като теб, като всички нас, който да казва: не, не е това вярно, не е това истината, не е това пътя на България. Водите ни към ново робство, водите ни в нов колониализъм и ни казвате, че няма алтернатива. О, Боже! Тези думи, като ги чуя, ми идва да раздавам шамари на това, който ги казва. Честно ви казвам. Няма алтернатива. На кое няма алтернатива, Бойко? На кражбата ли? На корупцията ли? На колониализма ли? На ЧЕЗ, на ЕВН, на ЕОН? На тях ли няма алтернатива? На Дънди Прешъс, които крадат златото на България, на тях ли няма алтернатива, Бойко? Съвземи се, събуди се, събуди се от сън. И ако останало нещо българско в тебе, чуй какво ти казвам от тази трибуна, тук пред храма Господен. Защото това, което казвам, идва от моето сърце. Това не са думи написани от някой чиновник. Това не са думи, които ви пишат на личета да ги четете, когато има протоколни празници. Това са думи от сърцето и душата ми. Затова, ако имаш очи, чуй ме. Ако нямаш уши, значи си загубен за България. Ще бъдеш забравен, ще бъдеш покрит с срам и позор. Ще бъде името ти покрито с позора на този, който е предал интересите на България. Такива има много. Такива са